Едва ли има човек, който не е чувал поне за някои от полезните свойства на алоe вера. Цитирано в древни текстове, още от 2200 година преди нашата ера, алоето е една от най-старите познати билки. Използва се от векове за увлажняване и успокояване на кожата. Но не само историческите свидетелства превръщат алоето в надежна съставка за здраве и жизненост. Листата му съдържат много богат на хранителни вещества гел, който може да се прилага директно върху кожата. Затова растението е обичан домашен лек от градината или саксията при леки изгаряния и отжулвания. А знаете ли, че алоето е много полезно и когато се приема вътрешно? То поддържа здравето на храносмилателната система, подкрепя имунитета, съдейства за усвояването на нутриенти и повишава естествените енергийни нива. Предвид големите си ползи за здравето и отвътре и отвън, не е чудно, че ценното растение е издържало изпитанията на времето.